Сараево. Градът, който ме впечатли с неговата богата разноцветна палитра от дамски визии. Бях убедена, че отивам на място, където всички ще са покрити с черни роби до земята и аз ще съм единствената странница с европейски вид. Да, ама не. Тук видях буквално всичко. От момичета с къси роклички и панталонки до напълно забрадени жени, на които се виждат само очите. В началото ме шокираше гледката две приятелки да вървят една до друга. Едната вее коси, другата прибрала чак и ушите си под кърпа. Но най-интересно ми стана това, че тук покриването на главата, както е според мюсюлманските вярвания, не се свързва задължително с черния цвят. За първи път видях, че забраждането може да бъде цветно и красиво. Марама. Така наричат тук кърпата, която свързва две желания на местните жени – да спазват каноните на своята религия, но и да имат съвременен, елегантен, приятен, както за тях, така и за околните аутфит. Тръгнах по чаршията в Сараево и от дюкян на дюкян стигнах до един магазин, в който наистина си намерих местна жена да я разпитам. Тя държеше преди да ми разкаже, да ми покаже как да нося марама. Може да си сложите косата отпред. Това не е традиционна кърпа за покриване. Повече за уважение към религията е, когато влизате в джамия. Според исляма, косата ви не трябва да се вижда и ръцете ви трябва да са скрити до тук. Всичко трябва да е под шала, под марамата или шамията. По-възрастните го наричат шамия. Това е марама. Да. А хиджаб е, когато се виждат само лицето? Да. Никап е, когато се виждат само очите и си облечен в черно и си с черна шамия. Виждат се само очите. Какво е бурка? Бурка ще ви покажа сега какво е. Покрита е цялата ви коса. Може ли бурката да е цветна? Да. Зависи от културата. Някои култури не позволяват жените да се обличат в цветно. Как е в Босна? Както виждате, ако си мюсюлманка, не е задължително да си покрита. Може да изглеждате така и това е съвсем нормално. Всеки си има своя религия и се моли на Бог по своя си начин. Не е забранено да изглеждаш така. И не е задължително да си мюсюлманка, щом си като теб в момента. Вие сте мюсюлманка и сте много красива. О, благодаря. Аз съм мюсюлманка и съм по-свободно облечена. Има ли разлика в цветовете на шаловете, когато жената е женена и когато не е? Има, да, но те зависят от семейството. Някои фамилии си правят собствени правила на обличане. Не според Корана или някои други правила, а си правят собствени. Всеки си има собствени правила, не е ли написано в Корана? В Корана е точно написано, но всички сме различни и не е задължително да сме еднакви, както пише там. Има ли места, където е забранено да ходите така облечена? Забранено е да влизам така в джамия. Само в джамията? Само там. Така е неуважително към Бог. Същото е, като не може да се влиза в църква с къси панталонки. Точно така не ни е позволено и на нас. В Корана пише, че не можеш да пиеш бира или вино, но тук, ако решиш, може да го направиш. Твой избор. Какво е това сега? Хиджаб ли е? Не. Хиджабът покрива цялата ви коса. Марама. В българските носи има значение от шарката, това от какво семейство си или от какъв район. Тук има ли подобно значение? Няма никакво значение. Сприятелявам се с Сая. Тя ми се смее, че постоянно се очудвам на късата й рокля, грима, пуснатите коси и продължава да ми разказва, че традиционната марама се прави от памук. Тези тук са по-луксозни, са произведени от кашмир и коприна. Те са повече за официални събития или когато отиваш на гости. В ежедневието си мюсюлманките в Босна и Херцеговина носят едноцветни памучни марами. Нямат традиция да украсяват шаловете си с религиозни символи и фигури. Има ли различни размери? Тези тук всичките са универсален размер. Ако искате да покриете цялото си тяло, ще ви е необходима по-голяма марама. Тези тук по-скоро са близки до ежедневните като размер. И така Сая продължава да ми разказва, че марама може да носите както върху дълга рокля, така и върху дънки с блузка. Може да е едноцветна или с украса, но семпла. Не се гледа с добро око на лъскави камъни, паети или щампи. И накрая завършва.
В Сараево ще срещнете всичко, което сте очаквали и което не сте. Тук дружно си живеем мюсюлмани, православни християни, католици, евреи и всеки се облича както на него му харесва и това нито очудва другите, нито пък влияе върху приятелството ни. Ето, вие сте християнка, но в момента сте повече мюсюлманка и от мен, ако съдя по външния ви вид. Сая разчупи моите стереотипи. Радвам се, че вече не само знам малко повече за друга култура, освен моята, но и отворих малко повече мирогледа си за различните от мен –